Amazon Stock, акциите на Amazon, са паднали с 80% през 2000-та година. И ето какво е казал Джеф Безос на неговите инвеститори. Много интересен имейл. To our shareholders, на вниманието на акционерите. Ауч. Боли. Мина една цяла брутална година. За много хора, които са на пазара на акциите. И без съмнение пострадаха много и акционерите на Amazon.com. Как? Защото имали са едни пари и в момента са 5 пъти по-малко. Къмто днескашния момент, в който аз пиша това писмо, акциите ни паднаха с 80% от преди една календарна година, когато писах пак такова писмо. Но, въпреки това, по всяко едно, по всяка една статистика, не ми как ска, графика, не ми как ска, по всяка една нещо, което може се измери, по всяка една измервация, Amazon.com, компанията, е по-силна днес, от когато и да било в миналото, въпреки че цените на акциите са паднали 5 пъти на толкова. Тази година обслужихме 20 милиона потребителя, а миналата година бяха 14 милиона. С други думи, повече хора са техни клиенти и ги обслужват. Колко ние продавахме? Продадохме за 2,76 милиарда долара стока, а миналата година за 1,64. С други думи са 60% или там колкото са 50% ми са вдигнали броя потребители, а оборотите също са толкова. Pro forma operating loss shrunk. С други думи, колко пари те губят на година, защото те губят пари на година през това време, вика, били са 6% продажби, за в момента иска да каже, а пък преди това са били 26%, нали, последното 3 месече на 1992 година към 2000 година. А с други думи, нали, когато нещо уж някой поръча, после го отказва и така нататък. И колко пари губят от цялата тази работа? От 2% е в момента, а преди това е било 24% от продажбите. Като цяло, един потребител през 2000 година харчи в Amazon 134 долара, а предната година е било 19% по-малко. Като цяло, колко им е печалата? 656 милиона през 2000 година, докато е било 291 милиона през 1999 година. С други думи, над 2x нагоре, 125%. Почти 36% от Q4 за Съединените американски щати потребителите са закупили един от техните non-BMV магазини, като дали такива електронни предмети, ще ги нарека, инструменти или пък неща за кухнята. Интернационалните продажби, което за тях е много важно, са пораснали до 381 милиона през 2000-та година, а преди това са били 168 милиона през 1999-та година. Помагнали са на техните партньори от Toys R Us да продадат над 125 милиона играчки и видеоигри през Q4 на 2000-та година. И са приключили 2000-та година с пари в брой и неща, които те притежават на техния balance sheet от 1,1 милиарда долара, а предната година са били 706 милиона. И най-важното, продължаваме да бачкаме здраво. И това се вижда ясно по това, че имат 84 от 100 оценка, или може да не е от 100, не знам, в American Customer Satisfaction Index. Другим колко са доволни техните клиенти. Вау! Казаха ни, че това е най-високата оценка, която някога е била постигана от която и да е сервис компания, в която и да е индустрия. Така че, ако днес компанията е по-добре позиционирана, отколкото е била преди една година, защо акциите ни паднаха толкова много в сравнение с преди една година? Както известният инвеститор Бенджамин Грахам е казал, краткосрочен период от време, пазарът на акциите е една машина за гласуване, нали? Защото ако гласуваш с акция ще се вдига, купуваш, с компания ще успее. Но в дългосрочен план,
пазарът на акциите е weighing machine, машина на тежест. Очевидно, доста гласуване се е случило през последната една година, след големия бум на 99-та година. И доста по-малко измерване, премерване на компанията. Ние сме една компания, която иска да бъде измерена, премерена. И с времето ще бъдем. В дългосрочен план всички компании биват. В същото време, сега, днес, това, което ние ще продължим да правим е да бачкаме здраво. И да построяваме все по-здрава, все по-корава, все по-мощна, все по-тежка компания. Страхотен имейл изпратил от Джеф Безос. Ево. Биткоин в момента... Ето имам отворен глас ноут. Биткоин в момента после ли е, отколкото преди една година? За жалост не съм логнат, няма да мога да ги отворя графиките. Обаче тук има графика, примерно... Ми всичко и на хашпара. Дай че огугъл, нямам да глас ноут. Хашпауър биткоин граф. Дайте един кое е положението. За последната една година, 7 day moving average. Hello, hello, ще заредиш ли? Не ще. Тук, що съм се развикала? Айде бе, няма чене, високи хаш... А, не, има за чене. Hash rate Bitcoin, защо ни излизат хората? А, ето, това е, виж тук заради доста по-бързо. Къде е времето? Значи, това е от 2019 година. Значи, в момента цената е същата като 2017 година, е all time. Значи, 2017, ей тука, скивайте какъв е бил хашрейта на биткоин. Скивайте сега къде е хашрейта. Обаче, разбираш ли, цената е същата. Когато бяхме на... Април месец, когато съм бил на 60 000 миналата година, в момента хашрейта е по-висок. В момента хашрейта е по-висок, когато бяхме на 60 000 миналата година. А цената е на 24. Нали знаете, какво беше? Краткосрочен план е машина за гласуване. Дългосрочен план е машина за измерване на тежест. В момента тежестта е по-голяма, отколкото когато бяхме на 60 000. Може да отворим Lightning Network, може да говорим на тема... кои компании, BlackRock в момента, нали, пуснаха партньорство с Coinbase. Може да говорим и на тема биткоин купаене, какви иновации се правят. Ще и говорим тия неща на конференцията.